Здравейте! Добре дошли в моя канал за кето и нисковъглехидратни десерти. Аз съм Деяна. Ако не сте се абонирали за канала ми, бързо да го направите, защото този месец поделям успешни рецепти за тартовете. Тарта е десерт, който може много по-бързо да се направи от една торта. И ако имаме заготовки, наистина може да спаси положението и да не се изкушаваме с някакви стандартни захарни истории. Какво трябва да подготвим? Трябва да се подготви основата. Ако един ден решите и си направите няколко основи, сложите ги в плик и в фризера, ще имате много добра подготовка. Днешният тарт, който ви предлагам, е кокосов. Той се прави, наскоро измислих тая рецепта и е малко по-усложнена в 4 различни етапа. Ако направите само първите два, ще имате един функционален десерт и може да спрете само до тук. Но ако искате да усложните нещата и да обогатите вкусовите си усещания, може да продължите с карамелизиране на кокос. Това е една иновация, с която много се гордея. И може да направите по два начина. Първият, по-лесен, е да купите замразен свеж кокос от някои от веригите. Има свеж кокос на малки купчета. Другия вариант е да вземете кокос, да го разчупите, да махнете твърдата част и меката да настържите на ренде. След което продължавате по стандартния начин. Вземате един тикан или съд с дебело дъно, слагате кокоса, еритритола, кокосовото масло и бланширате кокоса, докато стане стъклен или леко бежев. Тук е момента, когато трябва внимателност, защото в един момент много бързо се покачва температурата на кокосовото масло и ако малко се разсеем, може кокосът да стане кафяв, което въобще не е търсен ефект. Искаме стъклен или леко бежев кокос. Когато това се случи, има една стъпка, която е малко изненадваща, а това е да се сложи 80 грама крем сирене. Разбърква се с вече още горещия кокос и става една такава кашичка, която много прилича на овесени ядки с мляко. Да, има странен вид, но пък е много вкусна. Ако избягвате млечните, вместо кремата сирене може да сложите кокосова сметана или пък някакъв тахан. Мисля, че с фъстъчено масло, пък и дори с шамфъстък би станало чудесно. Да, шамфъстък направо ще се превърне като дубайски тарт. Но не, връщаме се в нашия, след като върху изпечения тарт слагаме тази допълнителна плънка. С уточнението дали ще бъде крема сирене или някакъв тахан, вие ще си решите. И четвъртата стъпка, това е да се направи шоколадов ганаш. Използвайте метода, който ви е най-лесен, с най-сте свикнали. Дали ще бъде с разтопяване на шоколада на водна баня или в микровълновата, наистина изберете така, че да ви е най-лесничко и просто за вас. Да заливаме тарта и с шоколадовия ганаш и вуаля! Готови сме. Тъй като това е един много вкусен, много богат на вкусове
и много калоричен десерт. Съветвам ви да го нарежете на порции, за да знаете, че ето това е порцията. Не е нужно цялото количество да се хапва. Ако сте голямо семейство, споделете го с другите. Ако нещо остане, може да го приберете във фризера и поне месец да бъде там. Да чака подходящ момент, когато наистина има повик за сладко. И така, необходимите продукти за тарта с кокос са: До следващия четвъртък, когато пак ще правим тарт. Чао!